Как няма кола? Аз тук ще усвоих. Да, ама знаеш кога те спре? Знаеш що? Ако нямаш кола, след някоя кола може да вземе през себе. Да се почне да свъртиш от стъклото и умираш, не знаеш? Ама тук никой не е минал 10 години. Не е толкова интересно, пак може да ми кажа. Ай, ще пишем. Глобата. Ами... нямаш кола, без фарове си. Колко ви фарове? Ами нямаше фарове, аз те видях. Общо 5000 лева. 5000 лева! Отиш на кеш или на карта? Само да ти кажа. Ако не си върнал парите, ще закараме в затвора. Имаме ти трака, имаме ти тракера, имаме ти регистрационния номер, така че... Добре. Плата в кеш. До 2 седмици. Добре. Виж как идва, давай. Парите от миналите 2 седмици къде са? Ети пари. Докъде си на? Нима. Добре, този път има всичко. Само да попитам... Да видим гараж за всеки случай. Проблем. Така, отворете багажника. Отворена. Така. Да видим какво имаме. Триъгълник нямаме. Имам. Ръчика нямаме. Имам. Къде? Ето така по гумата. Кой къде сме сега по гумата? Аз ти изих колата. Не съм ги барал. Добре, ама под гумата защо няма птичка? Имам. Къде е? Отстрани. Нямаш. Нямаш. Колата е. Нямаш. Ай, виж. Ще пишем. Що? Ще кажа птичка. Сега трябва да го плана. Новата мода на банк. Какво е? Много Направо мушко. Затворник. Ти си затворник. Да. Добре, бе.